Ами първо, като представяне, Майя Шишкова се казвам, на 39 години, от 15 години работя като адвокат в Кюстендилска адвокатска колегия. Член на партията съм от повече от 11 години. Моята мотивация е изцяло, за мен това е един изключителен шанс, една огромна възможност и огромна отговорност да бъда кандидат на Българската социалистическа партия за кмет на община Кюстендил. Целта, която имам, да направя един екип от доказали се професионалисти и заедно с този екип да направим една успешна, изпълнима програма и да върнем града град Кюстендил към живот и младостта на град Кюстендил, защото като повечето градове от ранга на град Кюстендил, ние имаме големи проблеми. Проблемите са липсата на работни места, проблемите са липса на инвестиции, както и неосвояемост на еврофондовете. А мислите ли, че ще ви е лека битката с господин Петър Пунов, който е изключително популярен в Кюстендил? Смятам, че няма лека битка. Да, действително, всяка битка е тежка, но всяка битка се влиза в нея за цел да се победи. И аз смятам, че ще победим. И един малко по-страничен въпрос. Вие подкрепите ли неговата инициатива Кюстендил да остане първият град в България без тютюнев дим? Тоест забранено навсякъде пушенето в целия град. Значи аз съм юрист в тази връзка. Да, това е една добра инициатива, но все пак ние сме граждани на Република България и за нас важат нашите закони. Кое е най-силното ви качество, с което смятате да привлечете гласоподавателите за вашата кауза? Аз мисля, че имам много силни качества, но тръгвайки да изброявам, мисля, че компетентност, дисциплина, хора, с които я работя в момента, които са професионалисти в своята област. Затова винаги казвам, че ще работя с екип от хора, доказали са професионалисти, които професионалисти ще помагат в управлението на общината, но във всички случаи, естествено, отговорността ще бъде моя, както и последното решение ще бъде мое. Ако спечелите, как смятате да работите с настоящото управление, което е основният политически опонент на БСП? Това, което наблюдаваме в Кюстендил, е една нетипична конфронтация между държавата и общината, която естествено вреди на развитието на нашия град. Аз лично смятам, че когато общината и кмета спазва законите, би трябвало и държавата да е доволна, защото все пак целта е да една развита община с спазване на закон и правила.